Новият наставник на Левски Георги Тодоров даде първата си пресконференция като старши треньор на сините преди двобоя с финалиста за купата на България Ботев Пловдив. Опитният специалист за да мен Георги Дърменджев и ще води 26-кратните шампиони на България до края на сезона. Тодоров разясни, че ще има за цел да втъкне спокойствие в отбора и Куба като цяло, за да може да се подготви за идването на следващият наставник. Специалистът призна, че е бил недоволен от първата тренировка, начало на тима, но постепенно представенето на футболистите се е променило. След брифинга на Тодоров, той изведе играчите си на обичайната открита тренировка за медите преди двубой. Левски излиза срещу Ботев Плоди в салута 4 май от 20 часа на спортният комплекс в Коматево.